Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята на Снежи. Днес съм решила да приготвя разядка с извара, която е любима на моето семейство. За целта в тази по-голяма купа съм си сложила 300 грама извара, натрошаваме мъничко сирене, слагам и една супена лъжица кисело мляко, добавям мъничко зехтин и започвам да разбърквам. Тази разядка е една от любимите на моето семейство, става като мезе към ракийката, както и също е много вкусна да се я намажете като пастет на филийка. След като разбърках добре разядката, си нарязвам една зелена чушка на мънички парченца. Ето по този начин, приятели, сега ще ви покажа и отблизо да видите как изглеждат. Ето горе-долу големината, може и малко по-мънички да си ги нарежете. Донарязвам си чушчицата и я прибавям при млечната смес. След това си нарязвам на мънички парченца и 10 маслинки. Можете да си нарежете и повече, разбира се. Те горе-долу са със същата големина, както и чушката. Добавям и маслинките в голямата купа и съм си нагласила 3 скелетки чесън. Няма да ги минавам през пресата за чесън, ще ги нарежа с ножа, защото става по-хубаво да се усеща така, като хрупните мъничко парченце, чесън е по-хубаво. Добавям и чесъна в голямата купа, след което съм си нагласила 15-20 грама орехи. Тях също ги накълцам с ножа, за да останат на поедрички парченца и да има хрупкавост в нашата вкусна разядка, освен чушката, разбира се. Продължавам, като си нарязвам и половин връзка копър отново на ситно. Вие обичате ли такива разядки, приятели? Много са хубави, много са вкусни, ние вкъщи много ги обичаме и честичко правя. Ето докато как изглежда нашата разядка. Сега трябва да разбъркам всичките продукти много хубаво да се умесят. Ето, почти е готово вече, виждате как изглежда. Сега прехвърлям тази смес в една красива чиния, а самата смес става много пухкава и много приятна. Отгоре наливам мъничко зехтин, след което нареждам и няколко орехчета на различни места по този начин. И нашата разядка, приятели, е напълно готова. Благодаря ви, че гледахте видеото до края. Ще се радвам да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, както и да натиснете палчето нагоре и да ми напишете коментар. Чао и до следващия път!